И третата огнена зодия, съответно, е Стрелец. При Стрелеца мисълта е първа, практиката идва после. Дава оценка, не изказва мнение. Очаква живота да порасне до неговите идеали. Но животът очевидно не се трогва от това и така Стрелецът често остава извън обсега на ежедневието. Затова той често се оттегля сред собствените си декори, облича приказния си костюм и разпределя роли. Когато разбере, че обикновените простосмъртни не са в състояние да изпълнят тези роли, разочарованието му е дълбоко и горчиво. Стрелецът е максималист и спрямо себе си. Понеже и той е просто човек, не може изцяло да оправдае своите очаквания. Поради това изпитва неохота да се вглежда в собствения си образ или да анализира настоящето и вместо това се взира в бъдещето. Оптимизмът му и вярата са заразителни. Инстинктивно избягва всичко дребнаво или недостойно. Маниерите му са гладки, речта подбрана, тонът умерен. Благоговее пред творбите на природата и човека. Цитира класиците наизуст и в оригинал. Не обръща внимание на неща, които са под достоинството му. Сякаш принадлежи на някоя по-висша класа, обноските му са благороднически и аристократични. Дистанцира се от слабостите на хората, но също толкова далеч държи от себе си и собствените си несъвършенства. Осъществилият се стрелец е отворен към хуманните и творчески ценности, притежава и дълбок морал, широко скроен партньор и приятел с широк светоглед. Оптимизмът му е несломим, а вярата непоклатима. За сметка на това непостигналият хармония със себе си стрелец започва да дразни околните със своята самонадеяност, арогантност и снобизъм. Постоянната му склонност да осъжда, както и неизпълнимите му очаквания, пробуждат неприятни чувства за малоценност сред близките му. Стрелците рядко използват игри, но често попадат в чужди такива. Порив към колекциониране на титли, призвания и дипломи. Стрелецът не обича да се обвързва и може би това е една от най-големите, най-добрите игри, които е добре да направи в този живот. И ако се умее да въвлече брачния си партньор в игрите, които така или иначе обича да играе, ще се получи. А игрите, които обича да играете стрелец, това са туризъм, преподавателска дейност, реклама, право, религия, философия. Известни личности стрелец са Бетовен, Берлиоз, Хайнрих Хайне, Гаетано Доницети, Марк Твен, Лопе де Вега, Нострадамус, Лобачевски, Спиноза, Николай Пирогов, Фридрих Енгелс, Франк Синатра, Уолт Дисни, Стефан Данилов. Скъпи стрелци, вие сте на ход.